пътната безопасност. Днес като тема от този видеоматериал, това е пътната безопасност и медии. Като медиите ще ги разграфисам на две части. Медии от телевизионен сигнал и медии от интернет сигнал. Каква е разликата? Заедно с пътната безопасност. Разликата, това е реално погледното технологията и начинът на предоставяне на най-съща технология или услуга по-точно. По-точно не е най-съща технология, две различни технологии с една и съща услуга. Каква е връзката с пътната безопасност? Пътната безопасност, първо, тя си отделна тема, а в телекомуникационните оператори, които предоставят телевизионния сигнал, ние си имаме телевизори или смарт устройства плюс интернета, означава, че тези два типа предоставени услуги за ползване и медии, да гледаме информацията, както и при мен в същата ситуация, аз използвам интернет сигнала главно, да е по-лесно. Каква е връзката с пътната безопасност с двата примера? С двата примера връзката е като потребител, като клиент, спрямо някакъв доставчик, по правилен начин да се използваме правата си и същевременно да си ги защитаваме, както и защитаваме и условията, които са дадени, които под общата характеристика, знаете, и с договори, и без договори, относно безплатна телевизия с антена, примерно. Знаете каква е разликата. Каква е обратната ситуация, когато си служител на такъв тип компании? Когато си служител на такъв тип компании, това е ситуация, в която различни длъжности трябва да предоставяте да предоставяте като служители при customer service, при обслужване на клиенти и потребители, трябва да предоставяте естествено и качествено обслужване и да обяснявате по-така тясно по начинът, по който се задават въпроси от страна на клиенти и потребители, като аз съм станал така част от това, което коментирам, може би и това е мотив и причина да коментирам като част от образованието ми, свързано и с това, това, което мога да кажа. А какво е отделно пътната безопасност? Еми сега като пешеходец мога да коментирам следното нещо. Движа се на велоалея, която е смесен тип с пешеходство и трябва да съм от дясна страна така, за да може да се личи да ми преча на други пешеходци, докато го заснемам видеоматериал или примерно без видеоматериал, логически елементарно лесно, за обяснение разбираемост, както и колоездачи или с скутери примерно, може и с тротинетки. Това, което мога да кажа. Еднакво навсякъде. Само, че каква е разликата между отделните държави? Отделните държави, най-лесният отговор, това е учебника по история. Това, което мога да кажа, традиции, образователните системи и така. А каква е връзката в Европейския съюз? Европейския съюз е да уважаваме себе си като европейски граждани, като европейци, но да знаем за разликата, която неуловимо спрямо нашия речник, да знаем, пример ще дам за себе си, аз съм роден в България, но в момента и работя в Австрия. Преди съм бил в Великобритания, пътувал съм в няколко държави по различни причини. Аз мога ви дам примери. Комбинация с разходка, частично туризъм, малко релакс, търсене на работа, същевременно видеоматериалите, които ги правя. Общо взето е това. Какъв тип транспорт? Ами за транспорта мога да кажа всякакъв тип транспорт според планове финансов бюджет в месеца. Това, което не съм планирал, това, което мога да кажа, но примерно, аз съм част от така наречената статистика, в която се случва така, че всъщност понякога се е случвало по различни причини да пропусна транспорта, който съм го наел. Това, което мога да кажа, ще ви кажа каква е причината,
Нещо, което се е случило в миналото, пак е нормално. Каква е разликата за потребител, за клиента ли? Или за пътуващия? Ами, разликата, тъй като смених темата от телевизията и доставчика с двете услуги, интернет сигнал и телевизионен сигнал, като може да се разграфиса по различни начини телевизионен сигнал, но това няма да влизам в подробности. За темата беше какви са причините. Причините са комплексни и ако ви интересува, може да влезете в статистиката, да разберете защо някои така пътуващи по различни причини. Аз дах себе си за пример няколко примера, все нормално. Това, което казах, да влезете и да прочетете, пък е хубаво е за вас като разнообразие спрямо статуквото относно ежедневния ни живот, на работа, на почивка, семейство, разходка и така нататък. Всичко добро, аз бях Антон Найденов.